И сега започвам да бегам, бате, в следобедния трафик, защото сега е 2:40, а долу в Локпорт те ще затворят в 4 часа. И тоя товар трябва да го взема. А надолу, добре, че избегах от 294 по Ирвин Парк Роуд, току-що се домахнах на това. На 355-тицата тя по-върви, защото е платена. Тя и 294 е платена, а по-малко трафик. Минах, между другото, през Сердика да взема нещо сладко без пари, защото днес съм без портфел, обаче там ме познават всички и ми дадоха с удоволствие на версия. И беше някакъв от тия там, дето ще водителите, и той ме гледа. Той не ме познава, но продавачките ме познават. И той казва, ама как така, викаме така много лесно. И една от продавачките вика, не бе, доктор, не дай да говориш така, той ще ти водител. Викам, много му здраве, кажи му, че си платен и това е. Викам, до понеделник, живот и здраве, викам, че намеря начин да ви донеса парите. И такива ми ти работи оттам, зареден с въглехидрати, бързо абсорбиращи се въглехидрати, подобрих си настроението, беше ми много зле станало, пътна ми захарта и в един миг сега ми дойде мерак. През това време Джо Босио ми прати една хубава, на таблета. Ми написа, защото там свалях ремаркета, откачах старото натоварването ремаркет, пуках ките, закачих друго, няма други. И той ме пита, а можеш ли да намериш празно? Викам, ти би трябвало да знаеш къде има празни ремаркета, защото викам, всеки шофьор, като си откачи ремаркето, задължително да го запише на коя врата е, пълно ли е, празно ли и така нататък. Викам, ти в компютъра отваряш и казваш, не ли коя си врата има празно ремарке, а не аз да ходя като ненормален тук да търся празни ремаркета. Намерих едно празно ремарке, закачи го и е, сега съм на 355 преди Норта Виднес. След това е Рузволт, 88-та, след това надолу е Мейпъл, след това 63-та, 75-та, 55-та и чак долу на седмицата след 55 в Локпорт преди 80-та ще ида да взема този товар. Като гледам 2:42, ще се включим в действие. Няма страшно, само че да не смачкаме някой Johnson Control. Ей, захарта е велико нещо, пък аз ги обичам захарите под формата на милка, шоколад, бисквитки и такива неща. Ето, като да речеме такива блогинки. Имам още в турбата, даже, ама няма место. Ей, живот ли е да го опишеш? Разровиш ли го, ще блъгне. 355-тицата върви, бе, и дори с 60 мили в час върви. Това на 294 по това време не може да се случи по смърт. Там има констракшен и има 100 000 неща за които намаляват тоталната скорост на движението на превозните средства. Сега тук ще минем Рузвелт, след Рузвелт 88, след това върват заедно 88 и 355 посока изток-запад, след което 355 минава в подлезе на 88-та и продължаваме надолу до Maple Avenue. 294, не върви по това време, забравете, 3 часа 2:49. Само аз се състезавам сам със себе си. Тук е 55, дедо ви кара с 65. Но да ви кажа, всичките ги биеме. Нема коли, нема камиони, всичко е долу. 60 мили в час, а ние се движиме с 68. Това деяние няма да ви го показвам. Винаги трябва да има колаз след вас и колаз пред вас, така. Да не се намирате в празно пространство, за да не могат враговете да ви засекат. Ето това е мястото, където има много, много платна.
4, 2 по 6, 12 странични, някакъв един ден ги бях борил 24 платна. Тук е място, където 88 и 355 върват успоредно посока изток-запад. И след което, като стигнем в подлеза, там е тунела на самоубийците. Там бех се очистил в този тунел едно време и аз с Ямахата. Та се казваше филма. Трета лента. Да, нема екстра лист, немам екстра лист. Хайде, тройка. О, той е важен. Той е важен. Номер 3. Ето ви тунела на самоубийците. И тук вече тръгвам да бегам бат. А ето ви 355 и 55. Сега ще ви покажа от птичи поглед 55-тицата на какво прилича. Ето това са тук виадуктите. Вижте на какво прилича 55-тицата. Подвижен паркинг с 2 мили от час. Ето ви. Ето това е входа към 355 север, а другата част сме стой и мирно. И никого мърдане. Защото не искат да плащат. Ама нашата компания си плаща и си джиткаме така по платените магистрали. Сега ще наминеме на Displain River Valley, големия мост, който е по-голем от мостовете на река Дунав между България и Румъния. На Видинския за дружбата да не говорим. Ето бе, след малко ще дойда в Локпорт, бе, другари. Доктора, няма грешки, бе. Като трябва да се кара бързо. И с трафиците. Състезавам се, все едно съм с Хаябусата. Ето, от тук започва Displain River Valley Bridge. Displain River минава Chicago Sanitary Ship канал или Noise Michigan канал. Два канала и реката. Ето, от тук почва моста и вижте, хей, там в далечината. Браво, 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 изпреварвайте ме. Аз обаче трябва да правя видос, видеоклипове. Вижте тук, това всичко се залива от Displain River. А тук мостът е перфектен. Ето ни български държавни железници в дясно се влачат на два етажа Мерск Ремаркета или CH. Ако го правят в България, сигурно ще го правят половин столетие. В 159-та улица, 4 мили долу на седмицата трябва да излиза. И аз сега тук да минем така и така напред. Седуаро, бе. Ето бе, излизаме тук, бе. И се спираме на шолдера да се осигуриме дали е тук или не. Ако сме на следващия изход, от тук леко цепиме с много внимание в ляво, през острова, макар че е забранено. Дейт на системата, гледайте бе, откъде дойда, бе. Отгоре с така, скоро се изнесе. Олбрук терасата, Луддел, е от тука. Е от тука дойдох. Надолу 355, 88,
и съм на 2-3 мили тук от мястото. Те затварят в 3 часа, сега е 3 часа, не 3.30, сега е даже 4, сега е 3.09. Джо Босио вика, не може да бъде, вика, как стигнаме, викам. Ти като си представиш, че аз карам хеликоптер, така става. Карам като хеликоптер. Джо Босио затова ще ми пише любовни писма на таблета. You are number one. Към number one съм, ама почнеш да скимтиш и да се ядосваш и да ме ядосва и мене, защото те седат у офиса, обаче не знаят какво става по пътищата. Не, те и това могат да знаят, само че на тех им е по-приятно да си гелка там на компютъра, да си гледка това и онова. Айде, Алдерман, тук е забранено малко по тази улица, ама до сега не са ме хващали. Не седмицата, а тая. Забранена е тук между магазините. Да се движиш. Ето ви бе, Локпорт. 25500 жители. Тук ако искате да ходите в плазата, не ходите. Тя е затворена. Е тук на светофара Алдерман. Вляво и вече тук малко става Кофтаки с Гърция. Кофта. Това е на руски кофтачка, е рокличка. И сам... Е, това не мога разбера. Откъде ми е такива думи? От кофтерос, от кофти, от лошо, български сленг. Мистена, ето бе, Адел... не е Алдерман, а е Аделман. Аделман е еврейско име, еврейска фамилия е това. Не знам, една от седантели или не, обаче има 7 големи еврейски фамилии в Библията. Така са решили да ги има. И Джо Босио вика, как стигна там? Ами те така много лесно. С каране. А не както с Соня, как беше Охлюва, дето казваше в една басня ли беше. Как стигна на това дърво толкова високо, попитал орела и той казва, с пълзение. Не с пълзене, а с пълзение. Volkswagen. Сега вече от тук е нездравословно да карате. Трябва да минавате през двора на Walmart-а. О, те са подготвили тук да строят, бе. Няма пропуск, ще правят. Ето сега това отсреща е Sam's Club или Walmart. А оттатък е Panduit Corporation, където трябва да ходи дядко. Сега от тук пикъпс. Ние не правим пикъп. Нито пък други неща. Ето тук сега това е неправомерно пътуване през и са натурали легнали полицаи. Restricted area Walmart deliveries only. Виждате ли сега тук? И сега могат да ми извикат някой ченге. Леле, тия легнали полицаи преди ги нямаше. Ама те па не знаят, че аз мога да карам между тях. Само долу да не са турили. Е, отсреща трябва да хода в тази корпорация. Само долу да не са направили някоя бариера, че тогава ще ядеме хурка. Имат сервиз за коли, смяна на гуми, масла към Walmart. Най-евтиния магазин. Тук е абсолютно забранено чужди камиони да идват. Видехте табелата, пише само Walmart деливарите. Обаче те не знаят, че дядо ви знае по тайните пътища. И затова от тук така. О, да не дойде някой секюрити да каже, яве ти, юнак, какво правиш тук? Те не знаят, че това са тайните пътища, чикагските потайности, катакомбите. Ето сега тия деца с това колело къде се возят? Ами ние така се возихме. А пък тук е още по-забранено в Residential area-та. Йоу!
Идването обаче от другата страна на магистралата се отива в ония район и оттам има един мост на такъв надлез над магистралата. Аз по него ще излеза, ама от тук ми е по-удобно да влизам. Защото на ляв завой имам по-голям заход. Ето тук. Бандуит визитор е плой паркинг. Бандуит, тук не сме. Тук не сме и визитори, не сме и емплои. А ето тук правим един ляп завой. И отиваме на Гейт Ван. От Гейт Ван Шипинг Ресивинг. Ето. От Гейт Ван. Оле! Айде сега пак камери. Гейт Клоус Афтер Еври Вехикъл. Вехикъл. Айде тук сега. Вие сте, ние сме. Hello, this is Michael with RNM. I have a pickup here, sir. Yes. Thank you. Сезам отвори се, виждате ли? Няма това нова. Само им казвам и Michael влиза. Bandit Security, абе. Викам, да бе, имате ли тук? Имаме. Айде, bulk материал не ни трябва. First left, ние не сме за бълк. Въпреки, че може и ние да минем от тук, ама айде не минаваме да ги ядосваме. От тук ще минеме. Тук е за драйвеновете, бълкият и цистерните. Ей, тук е колко време аз не съм идвал, това е... Ама човешкото същество има... Как се казва? Памет. Мемори. Сега тук е затворена четвърта врата. Обикновено е на тази врата от тук. Това е втора ли я водят или първа? Ето тук се паркира Ерос. Е на тази вратичка. Правите пикапа и чао, бамбино, сори. Гледайте как го въртаме. Точно срещу вратата. Почти, да. Ей, така ви пожелавам да се научите да карате. Е, не като мене така да правите, как се казва, нарушения, защото аз съм перманентен нарушител. Сега аз мога да правя нарушения, обаче вие не трябва като дойдете тук. Сега виждате ли 355 къде е? 355. На 355 няма да идвате на тук, за да минавате през двора на Уолмарта. Ето, от тук ще минете. На изток, по седмицата, ето тук. И след това на юг по Кугър Роуд. И Кугър Роуд идва тук и минава над магистралата. И като мине над магистралата, ето тук. Цак. И завивате в дясно. И се озовавате къде? Кугър и на 163. Ето тук Кугър. От седмицата на юг Кугър. И излизате на 163-та улица. Ето това е 163-та улица. Идвате тук. А не от тук да идвате и след това да ходите през дворовите на чуждите компании. Ама това аз си го правя. Ви отсреща пристига на 2 юни един flatbed stepbed. Ето това е flat step, значи равен, обаче с чупка. А другите равните са на височината на предната част, целият трейлер е такъв. Така, сега по нареждане на Джо Босио, аз идвам тук, експедайтърс ни праща, някой друг е взел товара. Това е пак от нашата компания, но тъй като Expeditors ни нарежда отново ние да идваме и Джоб казва, айде пишем един документ но шоу и им напиши там $488 другия път да знаят защо те пращат за зелен хайвер. Сега пиша документа и язък за бързото каране, язък за нервите. Аз не се нервирам, де? Затова съм запазен много млад и много съм издръжлив на мазохистични
тормози. Така. И се връщаме обратно за компанията. Аз мисля, че още малко ще поснимам и до тук сме. Така, направихме за компанията $488 от въздуха. За нищо не правене. И сега напускаме корпорацията Пандо и ти си заминаваме. И тази седмица приключи. Много обичам такива седмици по 4 дена. Вижте, сега ще видите един на знака стоп. Ще видите... Опа, сезам, отвори се. На знака стоп ще видите за камиони. Всички камиони на къде трябва да отиват. Аз дойдох от тази страна. Виждате ли се? А, дига. Доктора нарушител. Моята другарка в живота каза, какво се казваш дядови? Ами дядо съм на... Дядо си на внуците, иначе си млад. Казвам, да бе, да. Сега от тук излизаме от 163-та на Кугър и оттам хващаме седмицата и се качваме на 355. Така трябва и да доеме. Обаче на мен от тук ми е по-удобно да идвам и от тук да си отивам. И сега ще видите по надлеза на 355 от другата страна има доста компании, в които съм приел пикап и деливарите. О, Toyota, Supra ли е тази? Не е Supra. Toyota Cabriolet. Тук му казват, на кабриолета му казват Convertible. Ето ви е 355-та, тя се върви. Сега ние ще си хванеме Cougar Road на север, след това седмицата и след това се качваме на 355 и обратно. Тук са въздигнали на 159-та и Cougar Thornton. Чудо на чудесата! Направете сметка от кога не съм идвал тук, за да са построили цяла бензиностанция. Тия гасен лош, тия не ги обичам. Не хода на тях. Само в крайен случай. Ето тук правите лев завой в Homer Glen. Децата там с моторите на светофара. Скоросаците отиват да карат из полието. 355 South, North. West Suburbs, отиваме тук след знака, не знак, светофарно, червено. На червено, знаете ли какво се прави? Спира се до пълно спиране и след това се потегля. Защото уния там имат предимство, защото те имат зелена стрелка, а ние имаме червен светофар. Сега вече мога да ги бутна и да кажа, те са виновни. Ама има две ленти, така че... Айде, толъхед, плащане, работиме с кожа на клиента. Уважаеми дами и господа, don't stop, карайте, не спирайте тук, некой да не влезе във вас. И от тук, чао, бамбино, сори. Камери, датчици, чеци и така нататък. И от тук сега вече спокойно, по моста на дружбата, опа не, моста на дружбата. Моста на Display River, Sanitary Channel, Michigan, Illinois Channel, след това 55-та и там ще вземем решение дали продължаваме нагоре и може да вземем 55, за да се качиме на 171 и да се прибереме. О, блазнемо на този мотора, а ние караме камиони. Ху! Айде, някой е закъсал тук на шолдера. За какво стана тук преди 88? Гъстяване, чикайска тапа, обаче дедови перел левите ленти. Тея нека да ходят на 294 по 88, 10 км са от тук, 6 мили. И да караме по 355, защото те отиват от по 88 на 294 или пък на запад. На 294 сега в момента е да не си там. Йоу! Тук има големи скокове, големи скокове, чупки. Чупки в кръста. Сега ще дойде тунела на самоубийците и виадуктите на 88-ците и 355. Като наближаваме.
приближава края на работния ден, се възпламенявам. Вече не ми се стои и искам да се прибера. Вижте тук, ето отгоре точно този надлез. Първия е изхода за 88 за Аурора. Това е тук е изхода за 355. А ние се на 355 и сега точно минаваме в тунела на самоубийците под 88-цата и от тук започват двете магистрали 355 Interstate и Interstate 88 да се движат успоредно в посока изток-запад за разстояние на около километър или миля или не знам. Трябва го засека някой ден. И тук правят лека чупка на северо-исток. 4 по 3, 12, 4 по 2,8 и 12, 20 платна. Ето сега, тук в дясно от мене върви 88 на запад. По-далече 88 на изток. Аз съм в 355 на север, а тия там си отиват по Джолиет и селата надолу. Локпорт, Алсип. Те си отиват надолу. Болинбрук, Ромеовил. Те си тръгват, те се събират и си отиват по селата. Демек се бърбите на Чикаго. Ето ви тук, Даунерс Гроув. Сега, за да не се насметете тук, здравословно е да прескочите една линия в ляво, както аз ще направя. Защото той отзад с Тойотата мислиш, че ще ме оплаши, като се е засилил. Но, уви, не стана. Ето тук е ярда на полицаите, на Illinois State Police. Ето този тук. А, Хонда, бе, Хонда. Те толкова си приличат едни на други, че Рузвелт и след това продължаваме нагоре до Норт Авеню, след Норт Авеню. Арми Трейл Роуд, излизаме на Стейт Роуд 19 и Ервин Парк Роуд. По него на изток и в компанията се прибираме при Джо Босио, който ме оповести, че си вече заминава и трябва да дам документите на ПАПС. Преди Норт Авеню и 350 за петицата започва да прилича на подвижен паркинг. Преди малко бях включил аварийните светлини, защото бях се засилил с 65 и хоп! Изведнъж трафика спря. В съседните ленти на юг се движат колегите мотористи. Тук е общо името за тези, които карат мотори за превозни средства на шофьори на превозни средства, които са с двигатели с вътрешно горене, те им казват моторист. Независимо да караш камион или кола. Ние ги разпределяме моторджи, рокери или пък шофьори на кола. Обикновени късносмъртни. И така сега ще се влачиме, ще минеме Норт Авеню, което е на 2 мили. След Норт Авеню ще стигнем до Арми Трейл Роуд, след което ще стигнем на Лейк и оттам ще излезем, защото горе на 390-ката не ми се ходи на платената. Нали помните, че 390 е най-скъпо платената, 6-то месо в Съединените щати, 2 мили Норт Авеню. Така, ето, защо минах на Арми Трейл Роуд. И този тук с тая Тойота, човека си кара нормално, а он е в там капутин с автовоза, се вее по лентите и засече го два пъти много лошо човека, но не бива така да караш като на капион. Ооо, NASCAR fans, designated drivers. Я тук да пускаме моторните спирачки. Защо? Защото 355 започва да се сгъстява, да образува тапа. Е,
то тук с рака на главата за този камион. Да, ние все сме в най-бързата лента. Вляво, вдясно, всички сме победители. Да, ама шот ще излизам. Аз мога да се мушна тук, ако искам да вървя. Което често го правя, но сега няма, защото искам да си ида вкъщи. Сега ще има, може би, голямото нощно каране. Ломингдейл, Едисън. Айде стига до тук, Седларов. Лейк. Лейк, чупка, Роуинг, чупка на север, чупка Стейт Роуд 19, Ерви Парк Роуд, чупка на изток, на изток, на изток, Бенсенвил, опа, не. Таска, Вуддел, Бенсенвил, летището, Шилър Парк, Франклин Парк и сме си в компанията. Часът е 5:19 и се намирам в Бенсенвил след бъси. И караме на изток. State Road 19. И вижте колко е хубаво да караш тук. Тук е, караш, караш. Ехе, далечината, ако виждате вагоните, които върват на Overpass, там са Union Pacific и Canadian Pacific. Сега до там ще ни вземе сигурно 5-10 минути в този трафик. Тупът Бело Яква му ги продават. Той район го знаят всички. Бенсенвил. Само гърци живеят, потискат, да кажем. Съседите нашите в южната част. Само United States са в Мехико. Идваш да си вземеш нещо, да искаш по бизнес, да направиш нещо. Те идват и почват да те зарибяват. Това си е поснал аварийните и въобще не знае, че кара. Този Hyundai Elantra, моля да го вземем от кълната. А сега дойдохме в почти крайната част на нашето дневно пътешествие, проведено на 2 юни 2023 година, петък, и се намираме на Ирвин Парк Роуд, и която върви изток-запад, и Менхайм Авеню 1245 Федерал Роуд. Сега пресичаме Менхайм и скачаме в Кереча, както се казва по нашински, или скачаме у Върницата. Скачането във Върницата се съпровожда с внимателно каране в лявата лента, защото тук всички юнаци искат да дойдат вляво, защото тия идват тук от 294 отгоре, искат да се включат. Те, а пък другите искат да се качат на 294 и става малък, как се казва, лозбуламачес. Сега вече тук би трябвало да сме се преместили в дясната лента, защото в лявата лента тук започва резиденшъл ерията или там къщите на хората и все някой иска да завива наляво в тия улички. Тогава става, лявата лента спира, но ние сме окей. Днеска сме 11 часа до тук съм направил, с 30 почивка, значи до сега 11 часа, 34 минути, значи 11 часа. Добре сме. Много добре тази отлично. Так, петък, айде, къщи! О, мистър Херинг с късите гащи! Мистър Херинг, you want to appear on YouTube? Then you have to open the doors. Open my doors, please.
Don't dance, open the doors. Ето бе херингата, вижте го. Сега ще ми отвори вратите херингс. Той ме слуша, слуша. Казвам и така, че как се казва, дуя времето, муза. Ето го сега и от тази страна ще дойде. Аз съм тук единствения в компанията, който, на който му отварят вратите, защото съм много мързелив. Я да видим кой тук е, бе. Сега ще си говориме молдавски, румански. Бъй, царано лече фачето. Я спуне, дече кондуч патеро. Врей съм е тай капо. Ешне и бун ла капа. Унде туч. Ла текуч. Йо, венит де ла... Ком се кяма? Де ла Локфорд. Нуа вуд парфа, нам нимик, нам лот нимик, ме атримит и напой. 480 долар, оя аша компания носа. Хай, чао, те пуп, са траеш. А другите шофьори не правят такива маневри, каквито аз правя. Аз влизам с муцуната, както се казва, с муса напред. На врата и след това се мушката между трейлерчетата така. Ето, хоп, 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 в тази дупка така. С заковаравяло подсъзнание на шофьор, който обича да кара назад. Имам една много важна приятелка в България, в Дупница, която съм я возил така и 6 месеца хората говориха по това нещо. Тя беше с една нейна колежка и полициотите ни гониха. Това е друга история. Току-що UPS се направи деливари на 2 юни. И аз викам, няма нищо. Обаче, от 4 пакета е този. И този идва от Италия. Страда комунале ди Форнио. Фиденца. Мале, мале, моята мила съпруга. Ще фанем вече да палим къщата. Сега вече от Италия поръчваме.